Здравейте на всички! Аз съм Теди, а вие сте с новините на Младежко студио. Започваме с новина от града на талантите. А именно, че в Младежки център Добрич бе открита първата самостоятелна изложба на учениците от школата Art Heroes. Арт-училището е създадено през лятото на 2021 година от художника Радослав Рудачев Руди. Повече за събитието ще научите от репортажа на нашата колежка Алекс. Какво ви е мнението за изложбата? Много ми хареса, много е хубаво. Много. Смятате ли, че това са едни бъдещи таланти? Да, има много, които са. Ами, доста красиви картини. Мисля, че всички са показали душата си по много красив начин. Супер! Ами, харесва ми, че има разнообразие от различни, как да кажа, цветове и стилове на рисуване, което го прави още по-специално. Харесва ли ви нещата, които са направили децата? Да, много ми харесват, много са оригинални и мисля, че доста развиват децата, понеже сина ми участва в изложбата и мисля, че доста добре сте получили картините. Супер, благодаря! Здравей. Така? Ще ми нарисуваш ли залата? Коя зала? Аз съм от брейк в кошер. Да. Тук пише добре. Какво ви трябва? Моите рисунки? Да. Добре. Знаеш какво ще дам обаче? Един флакон, който е специален. И когато го натиснеш, аз ще изляза от него. Окей? Да. Добре. Нека се пее. Благодаря. Да. Айде, когато имаш нужда, ще го натиснеш, нали? Да. Добре. Разбирам защо ме извикахте. Доста е бяла залата. Да, знам. И какво правиме? Какво ще искате от мене? Какво ще искате да ви нарисувам в залата? Може би кошера? Може би графити? Хип-хоп? Грамофони? Така. Вие сте брейк клуб кошера, така ли? Да. Значи няма много какво да му мислим. Ще нарисуваме графити. Трябва да е специално. Но трябва да е... да. Какво правиме? Ами, аз сам няма да мога да се оправя този път. Ще трябва да си извикам мой помощник. Окей. Това вече така. Е както трябва. Да, ами ще молим само вече от тук нататък да излезете и когато сме готови с нашата магия, ние ще ви извикаме. Съгласни ли сте? Да! Добре, дим да ви няма. Сега! Айде! Аз съм готов. Сега остана да му звънна. Да видим след колко време ще дойде тук. Така. Я.
Ало, Какво става, Арт Хиро? бързо ела в залата. Добре, идвам веднага нещо. Спешно е, да. Добре, добре. Айде, чао. Айде, чакам те. Какво става? Всичко наред ли? Мисля, че да. Чакай. Тази стена беше бяла, тази също беше бяла, в момента гърми. Много ти благодаря. Гърмял било. Става мозък. Вау! И тия пчели направо и... Много добре. И аз така мисля. Какво правиме сега? Какво стана? Чакай малко сега. Първо да ти обясня какво съм направил. Ако забелязваш, разширил съм ти залата с 3D перспектива, съм направил... Чакай, тази стена беше цяла, в момента се движи, е така. Абсолютно да. Има илюзия, че стената наистина не знаеш докъде стига. И съм продължил ламината. Топо ми е. По стената съм я продължил, така че е една дълбочина, не разбереш колко е голяма залата. Малко по-голяма е от преди това, да. Малко ти разширих квадратите на залата, ама нямаше как. Тъй, и от тази страна... Това е гърми. Това е пълен гърмиш. От тази страна две пчели, където носят маратонките на детето, което идва да... Ти говорил ли си с някой? Това са ми любимите кецове на мен. Дали съм говорил с някой? Да. Ами ето, шесто чувство. Благодаря. Така. И съм направил тези две пчели, влизат в залата. Те довършват графита с белия кант. Чакай, това какво е тук? Това е... сега ще обясня. Това е много яко. Това е кастофон тук, където е. Гърмява до сега с рапа и е стрелял мед по цялата зала и е гръмнал върху другата стена над кошера. И пчелите фактически идват и го довършват. Това е много яко. Тази пчеличка носи микрофона. Добре не, човек, обаче тук не мирише на флакони. Аз съм бил на място, където рисуват. Аз тук не усещам да е рисувано с флакони. Смесахме техниката с на водна основа са боите, за да не мирише така дълги седмици. Това всичко е рисувано без флакони. Имаше малко флакони, но бяха много малко. Като участие. Аз направо не съм очаквал такова нещо. Ами аз да ти кажа Нямам търпение да започнем тренировката. Да, а децата? Някой виждал ли е това, което съм рисувал? Нямам идея. Аз сега ще видим. Добре, ами какво стана? Да ги викаме? Ами аз не мога да ги извикам, сам те са прекалено много, трябва ми малко от твоите трикове. Добре. Има ли как да се случат нещата? Може да. С вълшебните им флакони мога да направя една магия да ги телепортирам вътре в залата. Окей, баре. Да, звучи лудо, ама се получава пък като номер. Те подивяха. Много добре. Нека да прекаляват. Гледах кадалите. Супер, да, благодаря ти. После. Има стикер на кошера! Ето цялата зала е на кошера, не само стикера.
Я се съберете сега, елате. Оле. Тук. Спънка, ела насам. Айде. Те направиха всичко това. Да. Какво ще кажеш? Да. Ти записа ли го? Записваме. Така. Ами сега, какво стана? Малко да потанцуваш ли? То зала трябва да избупат супер много. Трябва да станете най-добри. Я някой да ми каже какво пише на стената. Имаме графити. Имаме брейкъри. Какво остана още? Диджей имаме ли? Диджей. Имаме. Вече имаме диджей. Какво ни остана? MC. Звъни на който трябва. Да видим какво ще ни прати. Джейси, прати веднага един бит. Айде. JC got that juice. Градът на мечтите. Арт Хиро казва, че живота си бе просто освети го. Ти решаваш как да бъде, нека е красиво. Знам, че носиш себе си добро, ми потърси го. Покажи го. Рисувам щастие и създавам настроение. Усмивките ме движат след всяко едно творение. Нямам граници и предели, правя всичко с лекота. Сънищата си рисувам нечия стена. Градът си има ритъм, в ритъма съм и аз. За да направиш добро, няма точно време и час. Бог ме е докоснал и раздавам цветове. От нищо нещо правя и променям светове. Говориха ги хип-хоп танци, стрит танци. Като цяло нали хип-хоп танца или това е брейк. Искали, питане, казвам добре дошли на нашите зрители. Питам ги проблемите, за ритъм ги. Мечтите живи са, въртя ги с късани ритъмки. Зъбите стискам ги. Влизам в кошера, чувствам се вкъщи. А който дойде вкъщи няма как да се мръщи. Добре дошъл, тук сме в паралелна вселена. В града на мечтите вече има брейк арена. Брейк, денс, начин на изразяване. Слез, влез, виж как се забавляваме. Не спирай да се бориш, за мечтите да живееш и нагоре да катериш. Остави хип-хопа да живее в теб. И сега, какво правим? Сега едва започваме, ние продължаваме да танцуваме. А ние продължаваме да рисуваме? Абсолютно. Айде. Айде.